Кажи, Кажи сега какво ще правим? Ами, състезанието включва бягане с плавници, като основно правило е да не се завръщат състезателите назад да бягат. Бягаме само напред, бягаме оттам, връщаме се и се връщаме, да. Идеята е всеки да финишира с два плавника. Ако един се изгуби по пътя... По-защо може ли? По-защо може. Добре. я не стане. Така, първа група. Аз предлагам Иван Санев, Къншо, Леонид. Аз предлагам 60-70 кг да стартират поне 3 метра отзад. Защото тия като 120 ние сме декласирани още преди да тръгнем. Тук е втората група. Давай, спирате им група. Нямам шансове просто. Освен да бутнат двама, трябва да ги фърна на земята и да продължат. Ама имаме ли право да се бутаме? Не, жите пред каквото. Не може да държи се да Не, виж, бягате отделно от нас. Виж, колко... После че сега... Виж го това добра фитнес форма. Аз... Използвай тактика, търкай се. Баща двама трима. Ласкаш ги, хвърляш ги надясно ляво. Един колега от тук тях да пусне. Ами ако искаш на бой, както искаш с тези неща. Копът ли? Копът ли? Сега ще ти тук гаща. Нямаш ли ти ечкат? Но предполагам, че сега събота не дойде. Чакайте. Дойде ли са председателите? Какво ще е по-лесно? Моите плавни. Целта е да се вършат два плавника. Добре, това не може. Така не разбрах се залозите. Има ли залози? Какви са правилата? Аз не разбрах где да ти. Не може да се бяга назад. Така ли? Да, може да се. Може и пети си. О, ти бориш? Бягаш с чорапи? Ще бягаш. Бягаш по чорапи? На бос крак, без мазоли да не се не връщаш? Виж ги, мане как. Така видим откъде. Колко метра ще пише? Се изплязат, нали ще има и втори кръг. И ти 13 човека наведнъж, ако ни пуснат, знаеш кой ще стане? На двама по 6 и после и другите 6 до финал. Айде, пътите! Искаме такова. Той страпи, бос не може ли? Иванчо, бос не става ли? Не може ли, това ще ни изгуби. От всичко най-лошото е, че май ще трябва да бягам с вас. Така ли? На колко път ще пишем? Може да това да бъде. Защо съм първо? Това не може да отпълни, бе. Ето тук синята линия. Готов ли си за подвизи? Най-готови. Надъхал ли си се? Много съм се надъхал. С какво се надъха? Бира, Сбира? Повече? Нещо? Друго? разряден с бира. Така ли? Добре, ма ти да не я изхвърлиш, дистанцията е гигантска. Мъжете, доколкото разбраш, целият бягат препятствия, трябва да направят 4 обиколки около тея на зигзаг. Некои разгряват, гледай сега какво става. За тази дисциплина се разгрява с лицеви опори, съжалявам, че трябва да го кажа, заповядайте. Веднага почва. Не. На пясъка нищо. Пясъка малко по-трудно. Що е така с лакти ходиш? Може да се наложи, като паднеш, да довършиш финала на лакти, бе? Освен това, хора без пясък по носа не приемаме на финала. Не, мога го преживея това. Нито те сега са и два плавника. Един плавник. Трябва да има съдия да проверява плавници. Това не е скачане с чували, това е бягане с плавници. Тунинговани. Не, честно, те са с специално чорапи. Не сме с маратони. Те може да лопат. Някой няма Да няма турбо. Нали? Те на мен да скатат. Не дай събера пясък, пък. Остави малко поне.
Сега публиката ще има да пие цяла вечер. Това са последните модели плавници, те са пригодени специално за тази дисциплина. Произведени са по изключително модерни технологии. Бяга се от такова изправих, показаха много. На гръб, на който бяга назад, дисквалификация. Всъщност цялата идея е, че по трасето идеята на организаторите е да заседят две лехи домати. И затова ги пускат, така че да оформим лехите. Предварително дигаш прах. Не дигай прах. Ти можеш да дигай прах. Айде да те видя да дигаш пушилка към старта. Къде е старта, къде е финала? Никой не е отбелязал. Аз ти имам... Това не е ли стоп финишът? Един въпрос, защо правя ляв завой, а не десен? Това е нормално да тръгна тук да направя десен. Как ти искаш така за обикаля? Заблъснем бе! Ако дойдете четвърта посока. Бе, не е нормално да правиш десен завой. Вие първа двойка ли сте? Двойка. Синхронно? Това е синхронно. Не, по трима-четирима, какво това е двойка? Трима? Ти шапката ли? Пробно ще направим ли на пробно? Той се шапката! Чакай, часовник. От всичкото най-лошо е, че може би ще се наложи да бягам с тях. Часовника ма де балансира. Аз не се хисал в хата. Стига бе хора, това е гадно бе. Тази дисциплина е изключително атрактивна и ще бъде предавана на живо националния ефир на Ботсвана. Не, това не ми Ляво хареса. ли отдясно си го минаваме? Десен завой. Моля? Десен завой. Десен завой ли? Сега имам един въпрос. Ляв завой ли ще правим или десен завой? Очевидно участниците не са запознати съвсем добре с регламента. Ма ще тръгнете така, дори така по-ще изкостане. Ще стане по-интересно. Добре, чакайте сега, чакайте да питам. Тръгваме от тук правим десен завой, събирате ли тръгваме от тук правим ляв завой? Ти ще направиш десен, аз Добре, колко ще левичари? Аз съм левичар, искам да правя десен завой. добре, прави десен. Очевидно участниците разчитат да се чуе плющене на кореми, ударени един в друг. Това е гадно, бе. Вижте, само за участие. Не сме за печалби, за победа. И шапката ли? Кой ще дава сигнал? Кой дава сигнала? Да взема да гледат. Нека още един човек. О, свирката бе. Сигналът ще бъде даден чрез отваряне на кутийка бира, предварително разклатена. Предварително съм взял. Чакайте, ма не пей. Значи ми даваме от лявата страна. От лявата правим десен завой и се връщаме. Някой ще успее ли да се върне? Аз не знам, ми е по-интересно. Пречите ми да завоя, бе! Тия тичка на обратно, да се пустя. Тия тичка на обратно. Ще време. По-дълго от тук. Той е дисквалификация. Това е доказателството, че и най-високите технологии дават фира. Защото палиха лъската. Ма не ли сте? Не, ние сме последни. Заповядай. На батерията на Добре, айде да се... Мога ли? Ето. Ето ги долу. Не, те Много енергично. А, той има още една група.
Ай, и после най-накрая. Аз подавам контестация! Искам още един път да се бяга. Подавам контестация. Във всяко едно състезание има по един досадник. Не бях в обратна посока. Някой не ти беше посочил къде е финала ли? Имаме още. По-силната група! И помня да не можа да го снимам. Защото бях целият пясък вече. Здравей, дай ти! Добро превърта. Левия забира. Дай ти на камера. Дай камера. Що? Ще легна на земята точно пред това, тъй минават ляво, дясно, долу, така. Точно ще го направим. Как ми на камера? Без такова е, направо сключи. Багажната е. Ага. О, Милославка, ще викам и за тебе. Що не вика за мен, а? Ма ти беше много назад. Това е някаква нова... Това е нова генетична конфигурация. Изключително дребни моржове с изключително големи плавници. Сме дребни. Средния наръж като за обикновен морж. Да, още една ръка разтяга. Знаеш ко? Стигаме до знамето и се връщаме. Без да обикаля. Без да. И сега ще кажеш да ми гледа. Беги! Куда? Чета си! Не, хубава тя. Тя, защото е плавник и зато виж сега, някога се пресяш, аз ще спечеля. Само да ми падна. Между ти си най-дребна, най-приятна. Аз съм спортистка, е го. Аз имам пуча. Имам спортен дух. Аз съм много добър в тези. Стигаме до знамето и се връщаме. Без да се обикаля. Ме се обикна някъде. Как ви заобикаляте знамето, бе? Ще се блъснем, няма. Разберете се в една посока да бягате. Да. Ето,
победителите. Финал. Финал. Първите двама и първи един. Вие с колегата ли бе? О, чакай, аеродинамиката ще не се обърне. Колко човек са на финала? Ако искате, може всички, който има желание да запъче на финала. Първата група, трима, втората двама. Първа са пак ли всеки си минал откъде мой? Да. Първа този път няма да спира за бой, ще отиса някакъв. Добре. А ти не начава да финала. Може ли пак? Да, не искаме много. Може ли пак? Никой, я напред педала. Не може ли пак? Може ли? Давайте с мъжете. Айде да. Купувай само. Не получихме, нали? Ако искате, дамите могат да бягат с само с да бягат. Разсейвайте ги! Най-новото да му отнесе някой плавник. Това са и по-удобно от лево, да. Те функцираха на самое. Ето го славния участник. Тъй като не ги сваля. Вие двамата завършите по едно и също време. Али пак! Затова не бягам, докато най-накрая някой вече някой падне. Наградният фонд се увеличи на една бира. Имам предложение, може да се гласува. Предлагам да бягат с плавници на ръцете на четирка. Защото са много добри. Аз съм съгласен. Един е съгласен. Само пазете сами да има. Sometime win, sometime lose. Понякога. Аз казах, те 60 кг ти пичо. Ай се текнем на въжето. Много благодарим за участието. Наградата е една бира. Не е малко. Не е малко. Не е нужно. Това беше фън. Така, събираме за миналата.
Айде, то къпем сега.